Xbox. Аз съм Creeperman. Това е Xbox. Блокос. Аз съм Creeperman. Окей. Да. И днеска ще снимам на Skyblock Warrior и на нещо друго. Добре, айде да влизаме. Къде са? Тук. Чакай, само съпвам по средата. Да, на 3. 1, 2, мятай се. Добре. Двамата сме. Така, някой... Не си при мене. Да промениш. Някой не знае какво е ти. Тук сме на едни островчета. На Skyblock, но има чест. Често ви има всичко. И са бити. Чакайте и сега. Първо искам да кажа нещо. Да, майка ми влезе в стаята. Искам да кажа нещо първо. Добре, защо като турците снимат, които говорят на български и снимат, винаги не си казват имената? Просто много тъпо. Да, и Колкото те разберат, че си... той е Xbox, се казва Илян, Сметко. Да се знае, няма смисъл. О, съседи! Yes, съседи сме. Имам водица. Водичка. О, този е честа. Тапанара. Този е честа. Аз ще взема тоя и ще се разделим нещата. Да знае, че е към 5 часа. Не, Към 6. 7. 7 часа ли е? Чакай, погледни си скайпа. Чакай да видя, чакай. Да, на телевизора показва 7. Да, на телевизора показва 7. Чува, Да. 7 часа е. Защото ти ги изредува 4, 5, 6, 7. За ти. Фон е чест, даже не видях кой има. О. Ударих ли те? А? Да. Иско? И удариме, чек ти отваря чиста. Удариме, отваря чиста и аз паднах. Добре, ръшвам върху един, изчакай ме. Ръшвам му. Ако умра, ще умра. Мръ! Добре, се боря, ако сте сеите. Вмятам се направо, защото не е скучно сам да играя. Добре, после може да играем Skype. Да. Не, ти сме на Лим Прота. Аре, на 3. Чакай. О, и ще теглим томбола за фенове, които, така да се кажем... О! Бързо! Не си при мене. Влезе ли вече? Да. Ама не сме почнали. Мятай се. Иляне, той ще го правим по-нататък, защото за сега никакви фенове няма. Да, трябва да ни хоспа някой сервера. За да правим survival. Не само survival jump. О, и победителя. Не, чух. Когато стигнем 10 абоната, ще минаваме един мап, но няма да казваме на кого е. На кого ще е. Само ще кажа, че томболата ще е за... Да. И след това ще има още една томбола за 20 абоната, ако ще играе с нас на друг jump map. Да. Но за 10 остава изнада. Къде си? Аре на 3. Чакай. Едно. Опа. Мятай се. Бързо. Не сме почнали още. Влезе. При мен си. Долу изпуса Xbox.
Двама сме само, не знаеш, трима. Ей, сега... Ето сега ще вляза. Не знам. Съседи, здрави. Къде? Съседи сме. Гледам на страна. Да, много големи. Окей. Клиповете са дълги някъде към 20 минути. Доста време се качва, да знаеш. Ама ти няма си изключиш компа, нали? Ще го оставя на такова, на заспиване. Не, заспиването, знаеш какво? Не се изключва компа. Не, ще го оставиш просто и той просто ще такова. Ще заспи, ще се изключи екран. Сам. След време. И то ти даже се качва. Ма той ще се качи за 2-3 часа. Защото за първ път ще качваме клип. Стои пък по-нататък, като аз на Крипърман, качвам за час, че и по-малко. 50 минути. 20 минути клип е 30. Мало човек, шупех се. Кой яйца ми? Имам вътица. Аз съм отвес на лоу. О, то си има кит. И там има кит. И не има кит. Къде? Има айрон на гръбник. Ами, той е кит с танк, нещо такова беше. Warrior, кит Warrior. Нагрудник, една Golden Apple. Да беше видял какво направи. Какво? Две много було. Пак това айрон, не знам за кого слагат. Той е Iron Book. Не. Да го събираш. Опа, някои цели не бяха аз. Видя ли? Още някои цели. Виждам, че някои цели. Бягай, Бързо, Криса. Видя ли в този чест кой има? Нищо. Да, видях. Кой има? Хубай. Моя страна. И който е злодогорец, ще му пише една шестица по училище. Базикам са двойка. Що ти паднаха 2 пъти? С нощи паднаха. Окей. Моя страна, моя България. Имаш ли някой блок? Тук има блок, дърца. Идвай при мене. Виж къде съм? О, но. Видя го, че той има сноубол. Как ми лагна? Окей. Няма клип. Motherfucker, bitches. Не. Занимавай го, човек, занимавай го от тази страна. И аз атаквам. Веднага. Лоби, изчакай. Последна игра и малко скай... Не. Последна игра и спрем епизода. Да. Ти падна ли? Не. Ай, ще падна. Не дей. Так му падна. Защото сега тръгнах да минавам джумпа. Добре, аре. На 3. 1, 2, мятай се. 1, 2, 3. 3. Уй, донате едно време. Но. Ви почнах си ли, бе? Не. Не почнах ти! Опа. Сори за това, хора. Ами, хора, тук
Окей, ако Крипър Ван ме чуеш, моля се, излез си пак гледаш, защото е сега 5 човека сме. По-бързо! Излизай пак, влизай в същото, дето страни. Имаме 2 места. Почнахме. Ама не ти скачаш, обаче аз по-бързо. Кой имаш честа? Но тъпи. Една опата, една ябълка и... Аз съм една ябълка. Аз... Последна игра с епизода. Може да игра така, За първи клип ще е яко. Колко пъса ти върви, като снимаш? На мен ми върви с по 20-30. 30 фапаса. Добре. Аз в момента ми върви с 38. Това е комплет. Носи доста. Много. Не е много, Спра. Моята видеокарта е малко слаба. Не сме съседи, както очаквах. Сега, виждаш ли ми острова кафе, разведето само тече вода? Него. Не тече. Дето тече много вода. Окей, тук един ще го бия с лопата. Мисля, че те видях. Някакъв тук се пише море. Камон, канородондондон, тара. Ма да ви кажа тайната. Или пък да не ви кажа. Това е тайна. Тайната на живота. И в честа отстрани имаше абсолютно същите айтами. Еже! Или? Да. Един с yes, дърво, 12 дърво. То се бил. Ела така. Къде си? Лети. Мачето, просто да. Хатлят слютлю. Умря? Не. Тратата. То ще ме уби. Чули ме? Да. То ще му скочи обаче като катерица на главата. Уби го. Някой ме удари. Добре, аз ще минавам джъмпа, като свърши играта. Ще дойдеш, като мреш, ще дойдеш. Включваме епизода. Yes, минах трудното блокче. Това ли бе? Това е много лесно, аз съм го минавал 10 пъти, 10 пъта. Енчантната книга. Аз го минах. Бах ти лесни. Джамп. Да. Там съм, горе. Уха, някакъв наспална човек, където като мреш, само цак, постоянно падат. Моя страна. Моя България. Някой, ако не знае ти, кой е той хип? Моя България да е химна. Обърках се. Химна е друг. Химна е за пят. Първо почва гордо, стара. Да, обърках се. Зници. Не си познал, како не си познал. И спечелих, дами и господа. Или бе? Аз съм петела. Здравей, виждаш ли ме на джумпа? Сега идвам на обратната страна. Ела така. Тук, къде започва? Не бе, тук. Ела така. И ние сме в... Не, аз съм в едната, ти в другата ще се виждам.
Добре, аре, 2 пъти FPS. И това беше от този клип, дано да ви харесал, ние бяхме От Xbox и чао! ние сме от Xbox.